Топ дизайнерът на България София Борисова направи свое самостоятелно ревю в Рим, като представи най-новата си колекция пред елитна публика и всъщност показа на света, не само на Европа и на италянците, че нивото на българската мода определено е доста високо. Талантливата ни дизайнерка направи и фотосесия във Вечния град. За тенденциите и за приемането и в Рим ще разберем повече в следващите минути от София Борисова. Тя е днешният ми гост в рубриката ни Лица. Здравей, Софи! Здравей. Много, аз лично изпитам страхотна гордо с твоите постижения. Поздравления първо. Благодаря. Кажи ми а, за това ревю, за тази фотосесия, за приемането ти в Рим. Първо, как се роди идеята и защо точно Рим? Там като че ли на глава от население има най-много модни спецове. и съответно... Ти знаеш, Италия е страдата на модата. Mm -hmm, да. Моята любима Италия. В Рим, естествено, беше моето ревю. Страхотно съм заредена с много енергия и много позитивизъм, защото трябва да ти призная, публиката беше е уникална. А, доста хора се събраха. Имаме страхотно посолство, което благодаря на, на неговото гостоприемство. Имаме българското посолство, едно от най-красивите места, на които можеше да се случи моето ревю, както историчната община. И а, всъщност над 240-50 човека се събраха. И то какви? Звезди. <сък> на мен беше много приятно и много бях изненадана, защото трябваше аз да ги посрещам. Кой на италянски, кой на български, кой на английски беше невероятно. А, наистина впечатляващо. Запознах се с много известни личности, запознах се с принцеса, запознах се с баронеса, доста контакти създадох и съм много щастлива, че мога моите туалети вече да се виждат на светски събития. А какво ти казваха хората след ревюто? Защото на принцове, принцеси, може би очакванията им са съвсем ами, различни. Може би, преди да започне ревюто, нали, след което те знаят, че има български дизайнер, който ще покаже виша мода, не бяха очаквали това, което ние показахме, защото аз заведох четири от любимите ми моделки, топ моделки, българки, на които страшно много, освен, че благодаря страхотно внимание им се оказа там, защото наистина бяха много красиви и един топ и модел защото от в чужбина, за съжаление, отношението към моделите е на ниво. Не се приема да, така, както за съжаление така, в България. Да, наистина така. Публиката беше на ниво. Много им беше приятно, и бяха супер очаровани не само от туалетите, но и въобще от а, а, изпълнението на моите девойки. И аз съм много горда. Лично господин Пофи, който е на Моника Белучи коафьор, се запозна с мен. Обаче. Имаме вече така съвместни проекти, ще осъществим. И целият екип, който беше с мен, фризьора Борислав Сапонджиев, Вихра, която постоянно се грижеше нещо да не липсва, модела от Англия, който пристигна специално, Даниела Мич, всичко това беше под пълна пара, както и Организацията беше на много голямо ниво. Виждаме фотографиите от фотосесията на новата ти колекция Пролет-лято 2017. Джардини Дирома. Освен ако не ми обягва италянското произношение. Точно така. Уникални рома. Просто са толкова красиви, ужасно стилни и много римски, италянски стил. Това ли беше идеята? Ти да, всъщност? вдъхновението е вечният град. Uh -huh. Града, който никога не спи, на който можеш да направиш уникални снимки. Фотографът и Вайло Станев, който е неразделна част от мен. Uh -huh. Направихме страхотни кадри с топ модела Диана Иванчева, с другите момичета снимахме, но определено топ местата, които избрахме, наистина да си там, да си чувстваш толкова специален и самото изживяване е неповторимо. Няма такова изживяване. Разкажи ми повече за колекцията. Кои са цветовете? Какви са тенденциите? Ти на какво заложи? Ами, може би, както си видяла, цветовете в колекцията са много пъстри, тъй като а, градите на Рим, които присъстват в моята колекция, това е а, пъстротата на много цветове и на много цветя, които присъстват mm -hmm. в роклите. Това е и като световна мана тенденция, тъй като за Пролет-лято 2017. Това е една такава един хит в всяка колекция на световните дизайнери. Присъстват тези цветя, които са закачливи. Но като цяло съм заложила на черното с комбинация от цветята. Червено, жълто, оранжево, както и естествено червената рокля, която в момента дават на Колизема, която снимахме е много впечатляваща. Технологията е малко по-различна от това, което Виждаме преди. екипа. Представяхме да... това е Поздравление любим за всички. Екип. Просто аз вървя винаги с тях заедно, защото един да липсва няма да стане толкова добра а, фотосесията и още работата ни. И, и естествено кройките, които заложихме да са секси, да излъчват женствеността в една жена да подчертават сексапил, но естествено скрит, да не е прекалено разголена, прозрачните материи. Въобще много съм щастлива, че от една година работя с една от най-известни дизайнерски фабрики за платове, при която ми трябваше две години да проверяват а, мен като дизайнер, а, моята от-кутюр мода. И те след... трябва да те одобрят? Да, да, трябва да те одобрят, за да могат да те приемат, да ти покажат а, тяхните материи, да работиш с тях. И там работят естествено те с едни от най-великите имена, за което аз съм щастлива, защото лично председателката за, за Академията за, на мода в Рим дойде и позна наистина материте. И ме поздрави за това, което сме направили. А като материи, какви са те? Знам, те са... че залагаш на високото качество. Специално има работината отново, която много финтио, машините са им доста скъпи и всичко се прави ръчно, uh -huh. като те са с сертификати са най-високия клас, с които работят дизайнерите. Видяхме кадри на екипа. Успяхте ли да си починете, да се позабавлявате да разпуснете след сериозното ревю и фотосесията? Ами определено си почивахме вечер, защото след, след ревюто то свърши доста късно. Излязохме, починахме си, отидохме на ресторан, позабавлявахме се, но като цяло наистина ми мина много бързо, защото фотосесията беше два дни и ние трябваше да снимаме на доста места, а предвижването беше кошмар, защото а, това беше а, петък и събота, когато всички навън бяха излязли. Даже преди да започнем на първата фотосесия в петък, изведнъж започна да вали. И аз много се претесних, но си казах: Ето, ще ни върви по вода. Така. Точно след един час изгря слънце и ние започнахме да снимаме. М -м -м. Хората, които, а, знаеш, на тези места, Ватикана, Още, Колизеума са страшно много, те се спирах и казаха, Вау! Uh, кой е този топ модел? Нали? Кой снима? Кой е дизайнера? Защото те и не представяха да снима, защото те всъщност не знаеха кой е модела. Дали не е някой супер известен, а пък те, ако не са направили с... снимка, значи не са били във вечния град. И беше много забавно. Превърнали са се моделите и твоята колекция в атракциите на Рим и забележителностите на Рецколизел. Да, беше на Рец на Рецко атракция, защото наистина ние много бързо снимахме. И Вайло е професионалист и много бързо снимаше и кадрите ги имахме, но просто предвижването mm -hmm. с а, специален транспорт, който имахме при обличането ни беше по-трудно, но пък много забавно. Знам, че обичаш предизвикателствата, поставяш си високи цели. Едно такова предизвикателство лично, пък и за твоя екип, е първата в историята на българската мода подводна фотосесия. Не знам дали си изразявам правилно, но ени красоти, които ще видим сега. Разкажи ми, чия беше идеята и какво въобще се решихте да направите първата нещо. Първата подводна гръзко? сесия с от Котюр Рокля. Uh -huh. И първата подводна сесия с професионален. Топ модел, защото тези фотосесии са правени до сега с а, различни а, материи и са правени с, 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 с дами, които са гмуркачки, които се гмуркали. А сега Повкини, направихме с, с Кристия Несторова, по... топ модел, Сигурната. който се представи блестящ. Uh -huh. Това беше пред, преди Рим uh -huh. и беше едно такова голямо предизвикателство, не само за мен, но и за фотографа останев, защото, както той сам каза, когато се снима червено, то е доста коварно и след 2 метра, под 2 метра, вече то започва да изчезва и цвета му се променя. Така, а че... на каква дълбочина снимахте? Ами, метри Бонч? 50, метри ага. 60, до 2 метра. Така. Но това е направено в басейн, в Приморско, на нашото море. И екипа наистина. Трахотно се погрижи за фотосесията. Имам уникални кадри. Определено Много са се гордея с тях, защото докато аз бях в Милано, я показах на някои дизайнери и въобще на Fashion Week. -а. Там, естествено, изкарах около месец. И а, бяха много впечатлени. Казаха, вау, това въобще не може да се учи в България. Казаха, защо ние имаме много добър фотограф, пък имаме и хубав, а, хубав красива Рокли, и хубав модел. Като каза рокле, знам, че а, качествената материя е устояла без никакви проблеми на часовете, красинки е. под вода. От години и половина имахме идея да снимаме. Някой туалет или нещо да направим с сивайла под вода. Но наистина аз много исках да покажа, че материте, с които работим и въобще това, което правим върху робите, са много качествени и че абсолютно нищо им няма под водата. И това е басейн, вие знаете, с химикали вътре. Кажи ми, какво ти предстои от тук нататък. Нови амбициозни проекти пред теб стоят ли след пролетно-лятната колекция? Какво с какво се захващаш? Да, подготвям втора част на Джердиниди Дирома. Ще бъде така доста предизвикателна, но като цяло имаме един проект с Ивайло, който ни дойде идеята да, да направим нещо различно. Нещо пак свързано с водата, няма да. Няма да издавам, защото искам да, да стане и тогава ще я разкажа. И това всъщност ще ми бъде проекта и ревюто, което ни предстои в февруари или януари, края на януари. Като е свързано с вода, освен да е сняг, снежна фотосесия на да някой връх. Стара ми много любопитно, защото съм сигурна, че ще е нещо, което само ти и екипа може, ти можете да направите. А, какви са твоите пожелания към всички дами, защото... Ти а, някакси много, по, по един много прекрасен начин: изразяваш вдъхновението си в а, а, дрехите, които твориш, и, и тези послания се пренасят и към, към дамите. Така е, а, дамите трябва да бъдат себе си, да харесват себе си, да се обличат модерно. А, за българката няма, няма послание, защото тя наистина а, тя е отворена женала, а, тя е с крак с модните тенденции, знае как да се облича. Просто да имам повече енергия, повече а, излъчване и всичко ще бъде страхотно. А българката ли е тази дама, от която черпиш вдъхновение или по-скоро западния модел на, на нежния пол? Българката е единственото, от която черпа вдъхновение, защото а, още веднъж ще се повторя, тя е една от най-красивите, знае как да се държи облича и от моите наблюдения и срещи с много дами по света, за мен а, българката е най-вдъхновяващата. Добре, Жива. аз много ти благодаря. Пожелавам ти успех и въпреки. Ти че си пример да... за това. Много ти благодаря и ти също. Винаги си добре дошла да, да ни гостуваш и да ни споделяш за проектите си. Вече осъществявам да се... Разбирам, че си суеверна и няма да ни кажеш за другия воден проект, който предстои, но аз ти пожелавам успех. Аз ви обещавам, в момента в който ние сме готови, аз и Валда да дойдем и да разкажем. Добре, дошли сте. Благодаря ти още веднъж. Благодаря. Това е финала на днешното издание на предаването и завършвам с една хубава мисъл от древногръцкият философ Епикур. А тя гласи, не развали това, което имаш, мечтайки за това, което нямаш. Запомни, че това, което имаш сега, някога е било сред нещата, за които само си се надявал. Пожелавам ви хубав следобед. Останете с програмата на канал 3, защото след броен минути имате думата. Ще се видим утре, точно в 4 следобед.